Мога ли сега? Аз... Да, усетих, че беше на там. Сълза. Чакай, Влади, не им причи. Влади. Единия Влади, другия Марио. Ето като. Остави, Играй 3 метра, трябва да минеш, нали знаеш? Пред него, Дамяне! Играй! Да. Аут! Аз чуля дали сега да сложа екипа, защото обувките са чисто нови и ще ми е по-трудно да сложа сините обувки. Ама като първо ми не прави. Майко, аз само виждам майко как защо. Аз по принцип се шегувам с Лъчо, викам се в неделя папа дей, защото като ходиш в болицата само мъже, с колички и без. И аз викам, и аз искам така Лъчо, защото аз съм навсякъде. Да, аз по принцип винаги Ти да отидеш навсякъде. някъде да видях, минало седмица в Полчи, на Палфена даже. Не, все още е добре. Не се е мърдно. Когато точно аз ще играя, вие трябва няма да си прави. Нямам идея. Айде. Но побързай. Ти имаш мач от 12:30 и 2:30, ако не успея за 12. Тогава аз ще малко ще. Супер, много се радвам. Аз вчера ви бях много седица. Да, ти беше мега кисела. Знам. Сега какво да направя? Ти се радва, че аз бях единствения умник да им казвам 50 пъти, айде изчистиме къщата. Защото аз им казах, айде изчистиме къщата. Той казаха, добре, изчистиме, просто това е мега къщата парцал. Цал. Малко не нужно беше там. Добре, мама, добре. Вече ми се ходи в Бургас. Ама аз ще им 3 дена училище. Понеделник, вторник, четвъртък. Айде, Боримире! Дамяне, върни си от Криси, моли да дойде. Да, не знам, това са Славия 2. Така им викат, защото те са от Славия. Тия децата с дето няма точно Славия. Те са Славия 2. Те като малко станат на 13. На 13 тия деца са на по 12-11. Като станат на 13, тия ще ги замества. Но да, аз ще се отира при големите, аз казвам на Мартин. Добре, хубаво, няма нужда да ми викаш. О, пак. Не съм ти Да, ти. Браво, Вали! Емил, къде от тази сака?
Не този, а другите с обувките и тия неща. Или си нямаш идея, просто го хвърляла някъде. Да, то тук къде го? Или са, или го е забравил? Има ли някакъв изключителен? Като всичко ти скача. Пипи има ли да е тя къде е? Защото аз много знаех как Просто не знам, да ги водиш. Браво, Вали! После Дамян, ти е свободен! Was stopp halt? Топка бяло, крак има. При Захари топ. Да. Дайте малко. Ами аз тогава ще ходя да взема баща си, за да дойде да гледа и след това ще отидем на пазар и ще бъдем до 2:30, ако искаш така. И вземи нещо сладко, може ли? Ами ще уж да има някакво чепи. аз бях Не? ето сега го разбира. Да, ами аз още съм тук. Така, че Томас ще иска да го гледаш. Да. Така че ако искаш само да те взема, после, това ще му е 12:30 след 1 час. Ако искаш. Два мача в 12:30 и 2:30. Ага. Сега ще го питам тогава Томас. На кой матч иска да идва. На кой матч искаш папа да идва? В 12:30 или в 2:30? И в 2. Не може и в 2-та. Той коригира. Не знам. Когато на папа му е дал дом. Когато на те